Скъпи приятели на българския фолклор, добре дошли на фолклорен избор 2019-та! Идеята е да се съхрани тази част от българския фолклор, да бъде поощрена, така че да бъде запазена и да бъде предадена за идните поколения. Аплодисменти за Сдружение Фолклорен избор! И нека да пристъпим към награждаването. За тази цел искам да поканя на сцената председателя на фестивала и кмет на община Свищов, господин Генчо Генчев. Много трудна беше оценката. Вие сами имахте възможността да наблюдавате и да видите динамиката след всеки изпълнение на всеки духов оркестър, колко се повишаваше градуса в залата. Но все пак, когато е един конкурс, има и лауреати, има и победители, които ще обявим след малко. Но за мен всички участници, особено духовите оркестри, са победители, защото когато възникна инициативата да поканим всички вас, духовите оркестри, виждаме, че в повечето общини, в повечето населени места духовата музика вече липсва. Една музика, без която не минаваше българската сватба, а включително и тъжни моменти в живота на човек. Но радостното е, че все още има хора, има приемственост, които я съхраняват и я популяризират. Затова поклон пред вас всички дейци на духовата музика, диригенти и творци. Златен медал и за Митаковска духова музика, град Митаково, село Митаково. Митаковска духова музика. Браво! За най-добър духов оркестър се присъжда на Литаковска духова музика, село Литаково, област София. Браво, браво! Браво! Те получават грамота, почетният плакет на фестивала и сумата от 1000 лева. Браво! Аплодисменти за всички тези ръководители и за всички музиканти, станали част от нашия фестивал. Аплодисменти, моля, силни! Браво! Благодаря ви, че бяхме заедно. За нас ще бъде удоволствие, ако тази традиция продължи и в... Камерата! Пускай. Давай,